групата на Detailing България. Напръскайте с почистващия препарат. Разтъркайте с четка. Оберете с чиста микрофибърна кърпа. Изчакайте да изсъхне. Нанесете подхранващия продукт, като пръскате върху суха кърпа и разнесете върху кожата. За да постигнете и вие тези резултати, използвайте продуктите на Meguiar's от Detailing България. По-бързо от мощното 600 конски сили BMW M6 Competition F13, по-скъпо от 7 серия и по-късо от 6 серия купе. Представяме ви новото BMW серия 8 поколение G15 в най-мощното изпълнение M850i. Бе най-мощната версия преди BMW да представят M8 и M8 Competition с 625 коня. Моделът наследява GT купето E31 от 90-та година и едновременно серия 6 купе. От BMW обаче силно разграничават 8-ма серия от 6-та купе, тъй като новият автомобил е на едно по-различно и по-високо ниво, с повече технологии, ползвайки и Carbon Core техниката от серия 7. Тя се състои в ключови конструктивни елементи на автомобила, изработени от въглероден композит. Това прави автомобила едновременно по-лек и по-устойчив на усукване, което означава по-добро управление и съответно по-висока ефективност. Що се отнася до размерите на колата, тя е с около 4 см по-късо от серия 6 и с около 3 см по-късо междуосие от нея. Сами виждате, че дизайнът е доста агресивен, някои го определят с този на кула. Цветът е Sonic Speedball, много готин, доплаща се 2200 лева и като стана въпрос за доплащане, фаровете също са 3400 лева отгоре на цената, защото са BMW Laser White. Светят на 600 метра, наистина си заслужава тази опция и тъй като е M-Performance модел, най-мощната версия, колата идва серийно и с M-аеродинамичен пакет, което я прави още по-агресивна. Бъбриците виждате, че са доста големи и са снабдени с клапи, които се отварят и затварят, в зависимост от това какво иска колата. Дали иска въздух, дали иска аеродинамика или според нуждите на двигателя. Ето го и мощното сърце. Естествено, имате пластмасов капак и под него се крие N63 B-Turbo V8 мотора с 530 конски сили при 5500 оборота в минута и 750 Нм между 1800 и 4600 оборота. Реално имате същият въртящ момент като в актуалното M5, което е супер. За разлика от него обаче, X-драйвът в този автомобил не може да се изключва, т.е. не може да го карате само на задно, а винаги е включен 4x4 режимът, макар че толерира повече задното, което прави колата доста динамична за каране. Тъй като колата е M-Performance модел, имаме и по-големите спирачки. Виждате колко са големи апаратите, боядисани в хубав син цвят, с готиното лого M, 4 бутала, големи дискове и 19-инчови джанти, защото в случая колата е обута с зимните гуми. Другия вариант, който е серийния, е с 20 и различен размер отпред и отзад. Т.е. отпред имате 245 на 35, а отзад са 275 на 30. Отстрани имаме и по-агресивна визия, благодарение и на отворите, които всъщност обаче се оказват, че са фалшиви. Отзад също имаме декоративни отвори, доста агресивни стопчета, X-Drive, M-Performance, но искам да обърнете внимание на ауспусите, които са до някъде истински. Т.е. какво означава това? Имате две тръби тук, две тръби там и рингове, които са метални. Много ни се искаше да са 4 ауспуха, истински тръби, но BMW го пазят този елемент за идното M8, което ще е брутално, ще е със сигурност с над 600 конски сили. А що се отнася до багажника, автоматична врата, падащи седалки, които се дърпат чрез тези лошчета тук и обем от 420 литра, което е по-малко от на серия 6 купе, но реално формата е окей, достатъчно голяме и ще ви върши работа за пътуванията през уикенда, които ще правите с този автомобил. Това е може би най-комфортният начин, по който може да използвате задните седалки или по-скоро комфортният начин, по който багажа ви ще ги използва, защото те стават предимно за разширяване на пространството отзад. Другият вариант е да се возите така, както се предполага, на плюс двете места. Споменахме, че междуосието е малко по-късо това на 6 серия, но в случая не това е проблема. Проблемът е, че покривът е доста скосен и реално се чувствате като наказани в училище. Но в крайна сметка това е
готино GT купе, с което да си правите кефа, а не да возите възрастни хора на задните седалки. Затова сядаме отпред и ви показваме каква е ситуацията в кокпита на новото BMW M850i Xdrive G15. Първото, което ви прави впечатление, когато седнете на шофьорското място, е, че седите наистина ниско, както би трябвало да бъде в спортно купе като това. Схлупен е покрива, предното стъкло е сравнително малко. Впечатлението ни за качество, естествено, в 8-ма серия няма как да очаквате нещо друго, освен лукс. Т.е. имате спорт, съчетан с лукс. Какво се изразява това? Изразява се в общо взето кожа, почти навсякъде. Меки повърхности навсякъде, облицовано с мека тапицерия вътрешен джоб, меко е дори тук отстрани, дори и жабката. Като технологии реално имате всички неща, които може да срещнете в една серия 7, например дигиталното табло, големият дисплей на навигацията, която работи супер и естествено новата система iDrive, по-скоро последното поколение система iDrive, като може би прави впечатление и кристалния скоростен лос, той е част от пакета Crafted Clarity, така го наричат от BMW. Кристални елементи, кристална врътка на iDrive, кристален бутон на скоростния лос и на стереото и струва около 1300 лева. Честно казано, не сме сигурни дали ни допада. Изглежда наистина ефектно и осмичката свети през деня, което също е доста привличащо вниманието. Естествено имате къп холдери и площадка за зареждане на мобилен телефон безжично. И като казах мобилен телефон, е редно да спомене ключа, който е показвали сме го и в други видеа. Той е така наречен Display Key. 8-ма серия идва серийно с този ключ. Но реално може да я отключвате и чрез мобилен телефон, ако ползвате Android устройство. Тоест, имате ключ вграден в телефона, който дори може да изпратите на ваш родния, например, да ви прибере колата от някъде, което е готина функционалност. Воланът е доста, доста дебело, като в нашата кола имаме и черен алкантарен покрив, който струва около 2000 лева, което е най-малко пари за около 2 квадрата алкантара, но създава още по-спортно усещане. Harman Kardon музика за 2400 лева, жестово управление на някои от функциите. Имаме последното поколение на iDrive 7.0, като въртящият се регулатор, който отсъства в други марки автомобили, е много удобен, доста полезен, естествено може да пишете на него. Колата е снабдена и с система за нощно виждане, опционална за около 4500 лева. Като апликацията в случая е доста готина Lumini, ако влезете в сайта на DizzyRidersBG ще видите и Night Sky версия на същия автомобил, който е направен с апликации от истински метеорити, може да си представите, така че в общи линии BMW Individual Manufactur могат да ви направят каквото решите. В общи линии, да, доста луксозно GT купе, което нямаме търпение да видим как се държи на пътя, защото имаме 530 конски сили, ускорение от 0 до 100 за 3,7 секунди. Интересна система, която искаме да ви демонстрираме преди да излезем на открития път, е така нареченият Reverse Assistant. Това се състои, работата на системата се състои в това, че когато паркирате някъде, например в тесен гараж напред, може да ви е трудно да излезете назад. Какво правите в случая? Колата е запомнила последните 50 метра, натискате просто Reverse Assistant при избрана задна скорост и реално автомобилът повтаря движенията ви на преден ход. Тоест, ако сте влязли без проблеми, би следвало автомобилът сам да ви изкара също без проблеми. И просто се возите. Виждате и брояча, брои до изходната ви точка, т.е. тук вече колата не е запомнила позицията. Може да бъде доста полезен. Как се усеща при шофиране новата 8-ма серия? Редно е да кажа някои неща, как се усеща при спокойно шофиране, макар че всички от вас искат да знаят как се усеща, като я настъпиш до край или до ръба на нейните възможности, но когато се кара спокойно автомобила, естествено се кара супер лесно, защото е екипиран с абсолютно всички системи, които BMW в момента предлага в 7-ма серия, особено нашия автомобил, който е в топ оборудване. Окачването вози достатъчно комфортно. Това не е супер спортен автомобил, който да ви чупи гръбнака. Седите удобно в седалките, които се обдухват.
и подгряват и така нататък. Но идеята е, че окачването е достатъчно комфортно, за да бъде тази кола GT автомобил, какъвто всъщност е. Това е голямо купе, около 4,75 метра, което е направено да преодолявате дълги разстояния без усилие. В случая обаче, понеже имаме M850, което реално е една стъпка преди M8, характеристиките обещават доста яко поведение. Затова виждаме, че селото свърши. Избираме спортен режим. Колата свали предавка. Окачването се е повтвърдило, воланът се повтвърди, ауспухът стана малко по-шумен, като в този режим и припуква, и сме готови да видим как се усеща кола с ускорение от 0 до 100 за 3,7 секунди, 530 коня по готини пътища в готина сутрин като тази. Тръгна леко задницата, но я хвана. Леко поднася, защото е леко хлъзгаво, но реално имате Hix Drive система, която приоритизира задното, но имате на разположение и грипа и сцеплението на предните колела. Системата не е като в M5, т.е. не може да изключвате само, да работи само задната ос, но въпреки това се усеща като повече кола с задно предаване. Звукът също е брутално готин. Не знам колко се чува вътре на камерата, но всъщност тук трябва да кажа, че част от този звук, който чувате, се дължи на изкуствен синтез. Т.е. от BMW казват, че хващат най-добрите нотки на VL-смака, подсилват ги и ги допълват към естествения му звук. Ние лично нямаме идея това точно как се случва и защо са решили да го направят, но резултатът е много як и не ни пука, че до някъде е изкуствен звук, защото все пак имате V8, няма как да има V8 с кофти звук. Случая ESP-то се отдръпнало и ни позволява леки приплъзвания, като естествено не прекаляваме, но просто колата наистина се усеща доста по-лека и доста по-директна спрямо, например, серия 6, което е отчудващо, защото всъщност отчудващо е, но и това е идеята, защото серия 6 всъщност е малко по-голям автомобил, но благодарение на перфектното разпределение, като казвам перфектно, не казвам, че е 50 на 50, просто така се усеща. Истината е, че когато сменяте посока, колата се усеща доста, доста стабилна и доста информираща ви какво се случва. Тоест, нямате момент, в който да си кажете, леле, къде отива този автомобил и дали има достатъчно сцепление. Като спортен автомобил мога да кажа, че 8-ма серия покрива всички изисквания. V8 е V8. Това е истината. Влизаме в селото, минаваме на комфорт и е време за цени. Разликата между дизела и бензина като цена на 8-ма серия около 197 почва дизела, а тази започва от 244, като в случая нашия автомобил оборудван с около 30 няколко хиляди лева в екстри, но в тези екстри влиза и M пакетът, който е сериен за M модела, естествено за M Performance модела, докато на дизела трябва да се доплати. Реално дизеловата версия на 8 серия може да направите да изглежда на практика като този автомобил отвънка, но не може да направите 320 конния дизел да се държи както се държи 8 серия с V8. Задържа предавка, това е новост при 8 степения ZF. Той следи не само какви са завоите като ъгли и като радиуси, а и денивелацията, т.е. Имайки предвид, че сме в спортен режим, колата може да каже окей, тук си в рязък завой, идва следващ завой, т.е. няма да качвам предавка, защото на тебе ще ти трябва по-високи обороти, за да излезеш така, както си решил да го направиш, именно с газ и с
максимална изходна скорост, т.е. имате една скоростна кутия, която си говори с звездите. Разход на гориво, не съм сигурен, че трябва да го споменавам, но естествено, че трябва да го споменавам. По заводски данни M850 цитират около 9 и нещо. В случая виждаме, че имаме 8,5 моментен и 17,5 за нашият тестови цикъл, който, както може да се сетите, не е бил от най-щадящите за резервуара, защото все пак имате 530 конски сили на 8 серия. Колата върви брутално. Сега искаме да направим едно ускорение от 0 до 100. Данните за този автомобил са 3,7, което е с 0,3 по-бавно от M5. Но реално 8 серия се усеща по-директна и по-спортна от M5, което може да го очаквате, но всъщност е много яко да го усетите, че имате толкова чевръст, гъвкав автомобил, който сменя посоката си по този начин. Но тук подходът е друг при 8 серия в сравнение с, например, S-Class Coupe. S-Class Coupe е над 5 метра, при нея GT елемента е много по-застъпен, докато при BMW 8 серия се залага и на спорта. Повече на спорт, но същевременно и на GT характеристиките, което е яко. Нека направим един спринт. Отиваме на спорт, спорт плюс и... за около 4, нещо секунди, доколкото успях да видя, защото не успях да спра хронометъра, тъй като все пак идваше завой и като цяло това не беше много разумно. Но да, 8 серия е кола, която се държи така, както изглежда, особено в тази модификация. Подкрепата на Detailing България. Преди да вземем за тест новата 8 серия, не бяхме сигурни какво точно да очакваме. Дали колата ще е по-остра, по-спортна и по-бърза, или пък характерът ти ще е изместен по-към GT страната. Т.е. също бърз автомобил, но с повече комфорт, удачен за преодоляване на големи разстояния без умора. Оказва се, че конкретната модификация успява да съчетае и двете неща по наистина страхотен начин. Колата е адски бърза, 0 до 100 за около 3,7 секунди, като наистина не знаем какво да очакваме от M дивизията, когато излезе M8. Най-вероятно над 600 коня и още по-добро ускорение. Що се отнася до сравнението и с 6-та серия и с критиките, че не е толкова различна, оказва се, че всъщност е различна. Колата се управлява доста по-леко, усеща се и по-стабилна, усеща се по-специална, каквато трябва да бъде новата 8-ма серия, при положение, че имаме и такава цена. А това дали ни харесва, няма да кажем нищо, а просто ще отидем да я покараме още, докато залезе слънцето и докато изсвърши резервуара, за да налеем още гориво и за да караме още, защото наистина ни доставя удоволствие и ни доставя удоволствие не само като автомобил, а и като нещо, което да наблюдаваме, защото смятаме, че дизайнът е един от най-добрите на BMW в момента. А вие не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube, да кликнете на камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качим видео, да посещавате сайта ни Desires.bg, Facebook и Instagram.